Здравейте, приятели, вие сте с моя канал и в днешното видео ще правим питни факта за град Дебелец. Град Дебелец се намира в северна България на 2 км от Велико Търново. То е с население от 3565 души и 135 души на квадратен километър. Пощенския му код е 5030 и е разположен на надморска височина 164 метра. Той е в област Велико Търново с кмет Снежана Парванова и кмет на общината Даниел Панов. По данни на ГРАО към 15 юни 2023 година в града живеят 3583 души по настоящ адрес и 3762 души по постоянен адрес. Дебелец се строи първото светско училище още през 1879 година от строител Никола Самолук. Вероятно Дебелец е съществувал още през времето на Второто българско царство. За пръв път населеното място се споменава в османски регистър от 80-те години на 15 век под името Дебелче, като Тимар на Юнус, син на Кара Хазър. В друг регистър от 1579 година селото е споменато като Дервенджийско. Жителите му са задължени да ремонтират и поддържат моста на река Белица, както и го охраняват опасните места по пътя, минаващ през него. Моста над река Белица го нарича Стария мост. Той е най-красивата атракция в град Дебелец. През 1934 година първото преброяване градът е имал население от 2538 души. Най-висок брой е достигнал през 1975 година с 4797 души, а сега е само 3569. През 1951 година е построен машиностроителен завод Червената звезда. Неговата продукция се изнася в 20 страни. По времето на прехода след 1989 година, 90-та година заводът, както много предприятия в България Запада, наследник на МЗИ Червена звезда и Унимаш. Трите забележителности в Дебелец са на първо място Старият каменен мост, което вече седи над реката повече от 300 години от неизвестен майстор. Легендата разказва, че след като мостът бил изкаран, реката придошла и го съборила. Беят се ядосал и казал на майстора, че ще му отреже главата, ако мостът пак падне. Но майстора този път се стегнал и сложил въглени между камъните и така застанал на моста при второто наводнение и моста не се срутил. Така беят не отрязал главата на майстора. През 1830 година е открито първото килийно училище при църквата Свети Марина, в което участвал възрожденеца Петко Славейков. Има още една църква, наричана Храм Света Богородица. През 1934 година отварят врати от новото училище Доктор Петър Берон, в което учат над 350 деца. Във връзка с развитието на машиностроението през 1963 година е открита и ПМГ. Традиционният сбор на град Дебелец е през първата неделя от месец август. Известни хора, които са работили в град Дебелец или са родени там: Киро Ганев, Никола Христов, Дончо Момчиев, Дончо Хаджиев,
Никола Кузманов, Петър Мазнев, Цоню Ганев, на които са кръстени едни от улиците в град Дебелец. Също така една от забележителностите е Народно читалище Съгласие, което е построено през 1932 година, а е основано през 1887 година. Също така в Дебелец има ясла, църкви, паметник, детска градина, кметство и основно училище. Ако искате да дойдете на почивка в град Дебелец, ще може да отседнете в Борумовата къща, която е къща за гости, е много красива и привлекателна, и може да отседнете в хотел Короната, който се намира точно срещу Стария мост и може да наблюдавате моста от прозореца. В Дебелец има 2 стадиона и футболен клуб Ботев Дебелец. Стадиона е кръстен на Христо Ботев. Има много паркове, в които може да се разходите. Има фитнес салон и всичко, което ви е необходимо. Ако ви е харесал видеоклипа, ударете лайк, абонирайте за канала с камбанката и оставете коментар под видеоклипа. А от мен, чао!